Започна събарянето на 54 масивни, незаконно построени къщи в ромския квартал Лозенец в Стара Загора. Обитателите им са получили предизвестие преди месеци, като е трябвало в рамките на 30 дни доброволно да премахнат жилищата си, но не са го направили. Само част от тях са започнали да ги разрушават, за да вземат строителните материали. В района има засилено присъствие на полиция и жандармерия, обстановката е спокойна. Не може в 21 век да позволяваме да има такива постройки, които не отговарят на никакви изисквания, които са опасни и които всеки един момент може да паднат и тогава вече въпросите ще бъдат отправени към администрацията, защо не е взела мерки. Очакваме EVN да премахне електроснабдяването на тези постройки. Вредно е да се зададе въпроса и към тях как са били присъединени, защото тези постройки нямат право да бъдат захранени с електричество, тъй като са незаконни. Община Стара Загора е създала необходимите условия за настаняване на хората, чието къщи се събарят, но никой не е заявил желание да се възползва от общинско жилище. Няма и подадени заявления за закупуване на отстъпено право на строеж. Те не са предприели нищо до този момент, явно мислейки, че няма да се стигне до тази процедура по събаряне. Но, пак казвам, ние сме твърдо решени да се справим с този проблем. Спомнете си преди няколко години, когато имаше и палеж тук и горя гората около квартала, така че ние сме твърдо решени да се справим с този проблем. Гората не се самозапали тогава, тя беше запалена и според нас умишлено беше запалена. Бих искал да заостря вашето внимание на едни снимки, които се разпространяват в интернет от няколко години. Това са едни снимки преди и сега на гората, която е над квартала. Тази гора беше унищожена предимно през 2007 година. Спомняте си големите пожари, които бяха тогава, които стигнаха до Дъбрава. И още тогава стана ясно, че трябва да се вземат много сериозни мерки и тези хора да разберат, че по незаконния път не става. Трябва да се спазват правилата, защото и тогава гората беше запалена пак от хора, които живеят незаконно, които искат да добиват незаконно дървен материал, да се отопляват с него, да го продават и въобще да извършват всякакви дейности, които са извън законодателство. Теренът ще бъде изчистен и ще остане зелена площ, каквато и сега има на тази територия според общия устройствен план. До 15 април при управлението на кмета Живко Тодоров са съборени 172 незаконни ромски къщи. Констатирано е наличието на още поне 200, като 93 от тях ще бъдат премахнати през следващата година.